приятели. Благодаря ви, че сте заедно. Благодаря ви, изглеждате страхотно. Радвам се, че отново сме заедно в поредното издание на Попитай Сенчев. В навечерието на новия сезон на Формула 1, който абсолютно съм убеден, че всички очакваме с огромно нетърпение. За първи път имаме възможността преди началото на първенството да се видим. Обикновено е по-към края, така че сега очакването към първенството е още по-голямо. Добре дошли на сила в Международен център на Unicredit Bullbank. Благодарим на нашите партньори в тези издания, Shell България и Unicredit Leasing, които ни подкрепят в всички тези начинания. Ще си говорим за Формула 1, за това, което видяхме в предсезонната подготовка, това, което имаме като очакване за първенството и ще го направим, разбира се, с моят колега и приятел инженер Иван Тенчев. Здравей, Иване, как се чувстваш пред нашите приятели, с които ще говорим за началото на сезон 2020? Първо, благодаря на всички за интереса, за това, че са тук, че наистина са проявили желанието да комуникират пряко с нас преди началото на сезона, защото е много сложна, бавна комуникацията. Утре в телевизията си говорим, обаче е съвсем различен начин, по който можем да общуваме и да чуем всички теми, които пък ви вълнуват и вас. Така че добре дошли, благодаря на нашите домакини, на нашите приятели и партньори, с които толкова много години работим заедно също така. Така че може да почваме. Разбира се, когато имате въпрос, разбира се, вдигнете ръка, имам микрофони, на които ще може да зададете това, което ви вълнува, но Иване, като че ли да започнем на първо място, разбира се, с начина, по който протече предсезонната подготовка и това, което има като разпределение на силите, защото големия въпрос и остава дали действително Red Bull и Max Verstappen отново ще влезнат с най-много шансове в първата надпревара в Бахрейн. Да, мисля си, че наистина това е най-големия въпрос, около който се въртят всички прогнози. Тестовете бяха много интензивни, само 3 дни, вече съвсем назад в историята са сезоните, в които всеки един отбор по различен начин можеше да се готви на различни писти. Имаше частни писти, имаше писти, които се наемаха. Дълга и продължителна подготовка. Сега просто всичко е супер интензивно. Една седмица, в която бяха показани автомобилите или не съвсем. Част от отборите просто показаха само спонсорите си. И след това 3 дни много тежки тестове, много интересни тестове, в които всеки трябваше да направи възможно най-много километри от една страна, от друга страна да изпита 5-те модела гуми, които Пирели отново ще предостави през сезона, който започва. И естествено да направи всички проверки първо на това, което е направено до тук и евентуално на така идеи, които има за развитие на автомобилите, защото това е много интересно. Моментното състояние може да изглежда едно, въпрос е до каква степен един или друг болид от това, което видяхме до момента, може да бъде развито. Защото миналата година сезона започна по един начин и видяхме как в определен период от него Red Bull постепенно продължи малко по малко да се развива, не толкова интензивно, колкото в началото. McLaren започнаха много назад, направиха изключително развитие в хода на шампионата. Астън Мартин обратно, така че това също имаше много голямо значение. Иначе да, сега общото мнение на всички анализатори, на всички хора, които следиха и времената, в някаква степен част от колегите имаха възможност и да проследят поведението на автомобилите на пистите, е, че Red Bull е с предимство. Въпрос е колко е голямо това предимство, дали говорим за 40-ти, за 70-ти. Сега първият ден беше много шокиращ с над секунда преднина, но Макс Верстапен направи излизане в самия край на деня с все пак нов комплект гуми от средния тип и това не беше съвсем точна информация. Като цяло, наистина, те са отново водеща сила. И веднага след тях, обаче, според така по-прецизните анализи, идва Ферари. Като при Ферари скоростта, която те търсеха, беше по-скоро в дългата серия от обиколки. Запазиха, според мен, няколко десети, които ще видим в квалификационно представяне в петък. И мисля си, че дори да загубят първото, второто тето състезание, те имат вече една по-добра
база, на която да се развиват. Не, че Red Bull няма, нали? Те Red Bull затова промениха в крайна сметка цялата кола, за да може да надграждат на това, което бяха достигнали като таван на развитието, което голяма част от останалите следват. И не е ли големия въпрос по-скоро, освен скоростта, която те демонстрират в момента, доколко Ферари в хода на първенството ще могат да се развиват с темповете на Red Bull, защото това беше основното нещо, което липсваше през миналия сезон? Точно така е. Въпросът е дали това, което са направили в момента, може да им позволи да надградят, и то с малко по-големи стъпки, отколкото Red Bull биха направили същото, защото това е всъщност ключа към така крайния резултат. Мерцедес са също много близо до Ферари. Сега има анализи, които ги поставят на втора позиция, макар че по-голямата част от наблюдателите смятат, че превъзходството на Ферари спрямо Мерцедес е поне 20-ти. Макларен е много близо до Мерцедес, дори на различния тип писти може да има размяна на позициите, Макларен да стигна до третата позиция като основно разпределение. Това изобщо не значи, че така ще завършат състезанията или че това ще бъде крайният резултат от първенството. Ако Макларен отново покаже същия начин на развитие, и то сега с всички собствени съоръжения, които имат, и един отбор, който работи още по-добре, той би могъл да изпревари Red Bull, нали, чисто хипотетично. Не случайно Зак Браун говори за това, че те категорично ще се целят към спечелване на състезание, поне едно. Близо е и Астън Мартин, може би отстъпва и на Мерцедес, и на Макларен. Астън Мартин в така подготовката си имаха два приоритета. Единия беше висока максимална скорост, това, което те губеха миналата година в някаква степен, и по-добра аеродинамична ефективност. Нали? Просто колата им трябва да бъде много по-балансирана в преминаването на скоростните завои, без да губи от притискането си челното съпротивление, просто тя да е по-малко. Аеродинамичната ефективност при тях не бе на нужното ниво, но са близо. И интересно е какво се случва след тях. Според повечето прогнози, Заубер са близо. Red Bull или RB Visa, както там ще се казва новият отбор, с най-ужасното име в цялата история на спорта, е близо също. Ние как, между другото, ще ги именуваме? Това е сериозна тема. Аз мисля, тренировката е след два дни. Трябва да ги наричаме Заубер и RB. Сега Кик или... Не, за Заубер окей, но за RB, Racing Bulls... Ами, Racing Bulls не е, защото Racing Bulls се оказва Кеш или Виза. Не, според мен така те най-семпло е да са RB. Нали? Защото то е безобидно дали това значи Racing Bulls или значи Red Bull или значи нещо друго подобно. Всеки ще си тълкува както иска. Но имат проблеми те с Racing Bulls като търговска марка. Очевидно не на всички пазари могат да го ползват. Но пък голямата компания в крайна сметка е именувана точно Racing Bulls, така че и оттам проистича част от желанието на нашите колеги да го именуват Racing Bulls. Така е, от друга страна, при изтъкване на заслугата, която спонсорите имат към отбора, също би трябвало да се спазва това тяхно желание, и примерно Visa и би трябвало също да присъства. На времето, спомням си Lotus, когато бяха с John Player Special, имаше състезания, в които Мъри Уокър, Бог да го прости, легендарният коментатор на BBC тогава, коментираше, че това е John Player Special. Той не казваше Lotus. Имаше период, в който, нали, Ротманс бяха спонсори на Уилям, също те държаха много на това по такъв начин да се представи. Така че за сега RB, ако Visa по един или по друг начин направят необходимото, може би целият свят ще почне да ги нарича по този начин. А ние ще трябва да казваме кола на Visa Cash App RB изпревари Заубер. Да, изпревари Заубер. Кик Заубер или там в отделните други състезания по друг начин, защото Кик не навсякъде може да се казва. Това е хазартна компания, която примерно е забранена да бъде рекламирана до Швейцарията. Сега ще заведат дело срещу тях за това, че са направили представяне с основен спонсор на
хазартна компания, което е забранено в Швейцария се рекламира. Така, това ще е наистина интересна тема, но по-интересно е кой как ще се представи, защото Торо Росо или Минарди или RB в миналото имаха далеч по-добри години от последните две, които видяхме. Сега преместването в Milton Keynes ще бъде осъществено, но не напълно. Ще има доста така голяма част от персонала от конструкторския отдел, които ще си останат в Енца, което е също хубаво. Сега колата не е съвършено копие на Red Bull. Не е съвършено копие, да, ползват много общи неща. Това беше голяма тема през зимата, че те един вид имат нерегламентирана подкрепа, макар че те спазват всичко, което правилата позволяват, така както имаше връзка между Мерцедес и Форс Индия, респективно Астън Мартин в някакъв момент. Приблизително техните сили са много изравнени също. Значи, дори очакванията са RB с опитния Дани Рикьярдо, бързия Юки да бъдат в една най-малка част от състезанията в Q3, нали, да се борят за топ 10, за спечелване на точки, което пак е много различно от миналата година. След това са Уилямс. Уилямс също са с много голяма крачка напред, много така добре развит автомобил. И в дъното са си Хас. Там просто няма никакъв начин, по който те да бъдат в друга позиция. Хубавото обаче, че може би вече не говорим за отбори, които са опашкари. Или може би, поглеждайки исторически, това са тези предсезонни тестове, в които никой нямаше невероятни проблеми с колата. Уилямс, например, през 2019 те дори не успяха да вземат участие, докато сега и с тавана на бюджета и с инвестициите в различните отбори, като че ли всички говорят за колоната в средата, въпросът е, че по-скоро се оформи една групичка от Red Bull, Ferrari, Mercedes, след това McLaren и Aston Martin, след това е известна разлика спрямо всички останали, но след това са всички останали. Няма някакси ситуация, при която да има два или три отбора, да, които да са категорично дъното. Така и включително Хас няма да са толкова назад. Значи, примерно дистанцията при тях ще бъде по-малко от половин секунда. Техният фокус също беше много различен от миналата година. И те търсеха просто много дълги серии от обиколки и възможности на настройване на автомобила, които да им позволят да не износват гумите, така както беше миналата година. И ще разчитат примерно на таланта на Хюлкенберг в една обиколка, да изведе по-високо колата в квалификацията и евентуално след това при някакво развитие да вземат точки. При Уилямс има подобна така философия, че Алекс Албан с бързината си, с начина по който може да направи квалификация, да ги качи напред и вече в хода на самото състезание. Но Уилямс е много интересен и когато си говорим за потенциал, при тях нещата тази година категорично до края на сезона могат да се развият много положително. В смисъл, там вече има наистина сериозни инвестиции, много по-добра организация в технически екипи. Според мен те бързо ще се доближат до евентуално Заубер, евентуално RB и по този начин ще успеят да вземат повече точки. Сега седмо място от миналата година за тях ще бъде прекрасно, ако го запасят. Така че това е горе-долу реда. Сега никога нищо не е 100% сигурно. Да видим, в крайна сметка, предстои ни една истинска квалификация в петък и в нея със сигурност вече автомобилите са еднакво количество гориво, един и същи тип гуми в отделните серии и вече ще имаме по-точна представа. Макар че пак е условно всичко, защото Сахир е една писта, Джеда е друга писта, след това идва Мелбърн, която е коренно различна като характеристики, като асфалт, като всичко останало. Китай, Япония, Майами. Китай, Япония, след това вече съвсем нататък нещата са много интересни. Това, което ще бъде наистина любопитно, примерно при тези отбори, които имаха притеснения за износването на гумите, ако те ги запазят по-добре на Сахир, вероятно няма да имат никакви проблеми в следващите състезания. Поглеждаме технически естествено върху събитията. Започваме с предсезонната подготовка, но никой не бяга от слона в стаята, защото виждаме много почитатели на Мерцедес, има и много почитатели на Ферари. И естествено голямата тема с
преминаването на Льюис Хамилтън в Скудерията през 2025. Между другото, много интересно беше с излизането сега на Drive to Survive, вероятно по-голямата част, ако ли не и всички вече сте го изгледали. Беше много и особено интересен шести епизод, в който се разглеждаше точно момента, в който Льюис Хамилтън всъщност преподписа с 2 години своя договор с Мерцедес и обясни за това, че това е неговия дом и че някакси не вижда в бъдещето как ще се стигне до раздяла между двете страни, но ето и неята. Иване, как да погледнем върху безспорно най-голямата новина като че ли през изминалата зима? И в крайна сметка има много възможности, много гледни точки към тази тема. Като започнем от най-семплите, които според мен са и най-малко валидни, че в детството си Хамилтън е мечтал да кара червена кола или нещо подобно. И стигнем до наистина сериозните аргументи, които може да има едно такова преминаване. Значи, според мен има и техническа страна, има и финансова страна, има и емоционална страна, защото това, което Джон Елкан му е предложил като възможности да развива своята програма за разнообразие в автомобилния спорт, е по-голямо, много по-сериозна инвестиция биха направили Стелантис, респективно Ферари, в цялата програма, която той иска така или иначе да развива, отколкото Мерцедес. Аз мисля, че си говорихме с теб, борда в Штутгарт в един определен момент не е бил склонен да инвестира толкова много в цялата тази програма, която Хамилтън би искал да развива около себе си, около фондацията си, докато Елкан е готов да даде всичко и не случайно ли говорим за сделка за 460 милиона, те въобще не са пари за заплатата на Хамилтън. Тя е приблизително идентична. Това, което са му предлагали от Мерцедес и това, което са му предлагали от Ферари. Това е една страна, която би могла по някакъв начин да обясни, нали, една такава промяна, която е наистина шокираща, много малко вероятно. Често аз да си призная, не вярвах, че Хамилтън ще направи подобно нещо. Но друг елемент, който също може би е супер важен, който ще разберем вероятно 26-та година, е дали Льюис има онази информация, която му даде верния път от Макларен към Мерцедес. Защото шокиращо беше тогава и напускането му на Макларен, защото Мерцедес бяха четвърти, Макларен бяха втори или в определени състезания най-бързи автомобил. И той направи наистина много важен ход, за който обаче, нали, още тогава се знаеше, че Бърни, Лауда бяха го убедили в това, че Мерцедес инвестират огромни пари, че ще направят един изключителен двигател по новите правила и че следващата голяма сила във Формула 1 ще бъдат Мерцедес. И той направи правилния ход. Сега, ако при Ферари има подобно нещо, което той е усетил, за което е информиран, било чрез Васиорта или иначе, те имат наистина много топли отношения, те не са прекъсвали никога, и той има тази информация, тази увереност, че Ферари ще е следващата голяма сила, която е абсолютно възможно, или примерно дори от Shell, ако са получили информация, че те са разработили по-доброто гориво, тъй като това е изключително тясна тази връзка била винаги между Shell и Ferrari, той по някакъв начин би могъл да разчита, че те са стъпка пред останалите. Нали? Не, че Petronas, примерно, не са направили достатъчно добър продукт с Mercedes, той обаче чудесно знае какво е в Mercedes, каква е програмата на Mercedes и какво вероятно ще е постижението на Mercedes. И ако по един или по друг начин Ферари изглеждат по-добрата перспектива, той е абсолютно в правото си да приеме. Нали? Не случайно той самия каза така в големия брифинг, който даде след тестовете, че звездите така се наредили. Нали? Те звездите не са така от някакво друго естество, чисто погледнато от възможността, която той би имал с Ферари да спечели. И според мен това е втория много важен фактор. Плюс програмата и плюс това, което Елкан от може би 2 години опитва да го убеди, че те ще бъдат
по-истинския, по-сериозния му партньор. Сега Ферари и цялата структура печелят, те спечелиха, да се вика, няколко милиарда само с качването на акциите, когато обявиха сделката, така че за тях това, че ще инвестират повече пари в Льюис, въобще не е проблем. И големия проблем, който би могъл да възникне, е единствено Шарл. Значи, ако там той в годината, която сега предстои, се стабилизира с скоростта, която има, с връзките, които има, защото там ще може да настане в един момент, според мен, сблъсък на лобита. Лобито на Шарл около Никола Тот, около принц Ренье е доста сериозно. Хамилтън, за разлика от всички предходни сходни ситуации, влиза в една тотално различна среда, защото окей, Росберг беше интегриран в Мерцедес, Росберг беше пилота, който беше по-бърз от Михаел Шумахер в съвместната им работа, но Мерцедес, Бракли, Бриксуърт не са Маранело. Просто това е нещо, което е този фактор, който си мисля, че може би Льюис не може да прецени, защото той никога не е имал този досег с Ферари и това, което му предстои там. Като уверенията на Елкън и на Васьор, те са валидни, но ако в един момент италианската и френската преса си изправят срещу тебе, те са не по-малко силни от британската преса. Просто там е много интересно наистина какво ще се случи. Но за мен мотивацията на Льюис е свързана предимно с тези две така много важни теми. Нали? От една страна той вижда, може би, позитивно развитие във Ферари след идването на Васьор, което е факт. Нали? Васьор преживя цялата неразбория и всичко, което беше с преназначаването на хора, с напускането на хора. И сега това си мисля, че определено отборът тръгва в добра посока. И още една причина, която може да се изтъкне, може би чисто прозаичната такава, свързана с факта, че в Мерцедес все пак споразумението му е за 2025 и 2026. Стана ясно, естествено, че тази 2026 е като опция, докато при Ферари все пак това, което беше оповестено като информация, че става въпрос за договор за няколко години, което и видимо разкрива желанието очевидно на Хамилтън да влезне в тази нова ера на шампионата от 2026 година насам. Защото едва ли е като малък е играл с Михаел Шумахер на GP2, защото сега ние си спомняме играта, между другото, от 94-та. 94-та Ферари са с други пилоти, и с друго представяне, така че толкова по тази тема. И сега, разбира се, заповядайте. А ние почнахме само с две от многото теми. Да, и те само две от многото, разбира се. Един допълнителен въпрос във връзка с преминаването на Хамилтън в Ферари. Каква е вероятността и Пит Бонингтън да премине с него? Не, това е трудно да се прогнозира. Според мен 50 на 50. Нали, хората във Формула 1, особено тези с толкова дълъг стаж в един отбор, трудно променят начина си на живот. Това е свързано с промяна на цялото семейство. Децата трябва да отидат да учат в Италия. Всичко трябва да се размести. При това за един не съвсем ясен като продължителност период. При конструкторите е различно, защото ако примерно Нюи ли получи оферта за пореден път, нали, тя ще бъде свързана с това, че той ще работи там докато иска. Нали, докато при Пит Бонингтън връзката с Хамилтън, ако Льюис остане 2 или 3 години, той после трябва да си даде сметка иска ли да остане в Ферари за бъдеще или не. Защото ето, примерно сега един Андреа Стела, който в момента е шеф на Макларан, той отиде в Макларан с Алонсо, като негов рейс инженер. Установи се да живее в Англия, чувства се добре, разви се прекрасно кариерата му, но въпрос на вече наличен на семейен избор, много трудно е да прогнозираме. И вероятно Пит Бонингтън със сигурност би бил много полезен, много силен за Льюис, ако се съгласи. Не мисля, че заплатата му ще е проблем за Ферари да я отвоят, примерно, за да го привлекат, но
Няма гаранция. В смисъл, никой не може да бъде сигурен, нали, как точно в семейството на Пит Бонингтън ще погледнат на едно такова заминаване за Италия. Нали. Просто никой не знае. Като говорим за Ньюи, колко пъти има възможност да отиде в Ферари, но не го прави, защото спругата му е категорично против. Сега не случайно интервюраха, че последното им пътуване в Италия било разкошно, тя много харесала една част от страната и те вече смятат, че тя може да е склонна вече да заминат за Италия. Нали? Защото варианта на времето, Джон Барнард, един от големите британски конструктори, не се съгласи да отиде в Маранело. Той беше конструктора на Макларан, направи първата Coca-Cola форма 80-те години, свиването около задните колела и двигателя беше на Порше и Ферари го поканиха, той прие. Но прие много условно да направят център в Гилфорд, в Великобритания, близо там до място, където той живее, където той назначи половината конструкторски отбор, отдел и тези хора работеха. Тогава и онлайн връзките не бяха като сега и така нататък, отделно от Маранело. И не се получи. Нали? В смисъл, той имаше добри идеи, но не се случиха нещата. Тоест, човек трябва да си е на мястото всеки Божи ден, да остане, да работи. Не случайно, примерно в Залбър, много години, аз съм така, спомням си, съм говорил и с хора от отбора, там е много трудно да си намеря целият персонал. Просто защото трябва да живееш в Цюрих. Или както Марио Тайсън пътуваше от Мюнхен сутрин, за да пристигне в Мюнхен, все пак до Цюрих, нали, с колата е окей. Но да си британец, да имаш добри условия за работа и добра кариера и да напуснеш и да отидеш в Маранело не е много лесно. Не е невъзможно, разбира се. Андрю Шовлин също се опитва да привлекат Ферари. Възможно е този, когото според мен особено при ситуацията в Red Bull в момента, нали, тук въпрос на часове е вероятно да разберем какво ще се случи, но този, който ще привлече според мен Васьор, е Пьер Ваше от Red Bull. Пьер Ваше е технически директор и е реално гръбнака на отбора. Ако мозъка е Ньюи, Пьер Ваше е този, който прави цялата техническа организация надолу, защото Ньюи работи 3-4 дни в седмицата, не повече. По другото време си прави яхтите, нали, Ферари със сигурност ще го оставят да си прави каквото иска, може да си събира моделите на Тамия, нали, няма проблем. Въпросът е, че на него му трябва такъв човек. И той, примерно, предпочете Пьер Ваше пред Роб Маршал. Роб Маршал, който сега също ще има много интересни функции в Макларан. Нали, но той е от 1 януари, тъй като му изтече там срока. И 1 януари може да работи по колата за 25-та година. Но не знам, наистина не знам до каква степен, нали, връзката на Хамилтън с Пит Бонингтън е силна и какви ще бъдат аргументите да замине. Защото в същото време има и контраргументи, които Тото Волф сега на живот и смърт ще изложи, за да не се случи това, защото Хамилтън според мен видя и нещо друго в Мерцедес. Най-силните години на Мерцедес с най-силните хора от екипа са зад гърба им и защото част от тези хора се пръснаха. Значи няма го Пади Лол. Пади Лол отиде в Уилямс, да, неуспешно беше неговото преминаване, но Пади Лол беше изключителен технически директор. Няма го Анди Каллан, който направи двигателя на Мерцедес. Той също се занимава с нещо съвсем различно и в крайна сметка шефа на Уилямс в момента също е трети изключително важен човек от структурата, която направи Мерцедес шампиони. Ако Льюис вижда нещо подобно, което винаги се случва с един топ отбор, нали, също беше с Ферари. Постепенно Рос Браун, Жан Тот, всичките тръгнаха в отделни посоки. Нали? Джо Клиър, да, и Стефано Доменикали излезе като техен наследник, но нормално е, нали? Жан Тот стана президент на ФИА, Браун тръгна към това да прави собствен отбор и така нататък и резултатите станаха по-различни. Тъй че, да видим, не знам, чудя се дали би могъл Льюис да убеди Пит Бонингтън, не знам доколко са близки чисто човешки, защото това също има огромно значение. Дали, ако
ако това, което имат като съвместна работа и успех е свързано и с това да са близки, по-скоро той Люис беше близък с Тото Волф, ама Тото Волф няма как да го вземе пред. Така че това е, което мога да кажа по този въпрос. Наистина ще бъде интересна година, защото ако Ферари тръгне силно ли първите 6 месеца, тогава и от професионална гледна точка, защото всеки един от тях, от тези хора в футболите във Формула 1, той е шампион. Или независимо дали е механик или инженер, или той иска да бъде по-силен от този, който прави същото нещо в другия отбор. И ако те видят, че Ферари върви добре и всъщност това е многото голямо нещо, що пък да не отиде? Нали, дори да семейството му да остане в Англия. Нищото, спомняте си какво се случи с Джеймс Алисън. Алисън беше технически директор на Ферари и в момента, в който почина съпругата му, нали, децата просто нямаше кой да ги гледа. И той затова се върна в Англия, отиде в Лотус. И тогава Маркьоне не направи дори никакъв компромис. Нали, той искаше да бъде направено някакво 50-50, да си пътува в Великобритания, нали, да ги остави децата и гледате, неговите деца бяха сравнително точно в такава възраст, която не е да ги оставиш съвсем сами 13-14 годишни. И това има огромно значение, защото в момента, както е спорта, ти така или иначе не си вкъщи. Особено ето сега тестове, 90% от тях не са се прибрали. Те си в хотелите в момента и чакат утре да почне медия деня. Миналата цялата седмица са били заети. От събота, най-вероятно неделя, понеделник, вторник заминават за Джеда. После ще се приберат за малко и оттам за Австралия. И след това до декември месец почти... Много е тежко. Въобще, нали, хората отстрани си мислят, че то е прекрасно да пътуваш. Пътуваш една година и просто ти умръзва. И ти става тежко. Така че това е. Да видим. Заповядайте. И аз имам един въпрос. Добър вечер. Като един болен фен на Мерцедес, и мен ме шокира ли малко новината за преминаването на Хамилтън. Мислите ли, че той леко вече почва да се изхабява малко като неговите смисъл на набори, така да кажем, нали? Защото той става един от най-старите пилоти, така или иначе. И какво е вашето мнение за самия автомобил с късто между осия вече? И това е много интересно. Значи, нека да почнем от автомобила. Смята се, че Мерцедес с тази конфигурация, която имат, малко по-стандартна от, нали, това, което бяха последните 2 години, имат много потенциал за развитие. В смисъл, дори Алисън го каза, като свършиха тренировките, ние бяхме концентрирани върху дълги серии, върху изпитания, дали всичко работи както трябва, дали има този баланс, който ни е необходим. Защото Хамилтън му беше крайно дискомфортно това преместване напред, кокпита, нестабилната задница. Сега всички тия неща трябва да работят. Да видим, буквално други ден тренировките, какво ще направят в една обиколка. Дали ще тръгнат и тази кола ще бъде повратлива, може би доста по-добра. Ами, не можем да открием още в една обиколка. В дълга серия са окей. Нали? Не са никак далече и от Ферари, и от Ред Бул, но в една обиколка то много зависи как кара колата, гумите да работят. Нали? То това е големия проблем. Че ти можеш да накараш да работи в една обиколка, но след това ги износваш много. Това, което ставаше с Хас и с Ферари в някаква степен. Та да видим. Иначе за изхабяване не мисля, че се изхабил. Значи миналата година Хамилтън направи великолепен сезон, както и да го гледаме. С кола, която беше много трудна. Сега, гледайки, нали, всички гледат Алонсо и това колко е, това е няколко години по-голям от него. Амбицията е много голяма да успее. Но трудно, според мен ще му бъде много трудно и този сезон с Ръсел и миналата година имаше много така силни моменти, имаше и много пропуски, които пак са свързани с младостта и с това, че в стремежа си да успееш, правиш грешки. Но тази година ще бъде различно и от един момент, особено нататък,
Луис няма да може да участва в истинските технически брифинги. Защото, а това е важно, защото те ще почнат да разглеждат как колата работи в конкретното състезание, как да я развиваме за бъдеще. Алонсо предрече, че няма как. И той трябва да бъде изолиран от този разговор, което дава предимство на Ръсел. Самото състезание също, как Тото Волф при една конкретна ситуация, двамата колело до колело, на кого би дал предимство, на този, който си отива, или на този, който му е бъдещето. Нали, просто е много е така сложен въпрос. В Ферари няма да е по-лесно, защото Сайнц няма да е много кротък. И така че ще бъде много интересно, наистина. Но не мисля, те са силни професионалисти и не мисля, че си изхъбил Хамилтън. Просто психически е уморен. Значи още от 21 година той е в едно много по-различно състояние. Ами точно това ще да кажем, че то не е толкова за изхъбяване, колкото и самото трупане на разочарование от пропусната титла. Защото това е нещо, което в крайна сметка е съвсем логично и за него да преследва, да бъде най-великият на всички времена, от гледна точка и на бройката титли. Така че това според мен е част от причината да отиде в Ферари, защото ако има още едно разочарование, което се трупа при него, то е свързано с това, че в Мерцедес не се вслушаха в това, което той подаваше като обратна връзка за поведението на колата и през миналата, и през по-миналата година. Тото Волф някакси и техническия екип много искаха да накарат тази концепция да проработи и на пистата, защото тя даваше чудесни резултати в симулатора, но те не успяха да ги пренесат на пистата. И всъщност стана ясно, че Хамилтън е имал много ясен план защо това не се е случило. И в Мерцедес, когато не са се съобразили с тези му коментари, като добавим и, че договорът е само за 2 години, докато при Ферари е повече, и някакси започва да става и все по-ясно и по-ясно защо ще сбъдне детската си мечта в крайна сметка. Нали? Не, абсолютно, да. Това, което трябва да каза, е изключително точно, защото когато ти вече не чувстваш същата подкрепа, а тя се изразява именно в това да те послушат, защото той им беше казал още миналата година на тестовете, това не става. Махайте го. Какво опитаха до Монте Карло? Ли? Да, окей, то тя технологично време да произведеш детайлите, но грешката беше направена, а той от самото начало, 22-та година, беше много ясен, че това няма да работи. Така че да видим. Има много, много детайли, които са страшно важни. И тази година, колкото да изглежда така на пръв поглед вече подредена, може да се окаже много, много драматична. Здравейте. Здравейте. Струва ми се, че пропуснахте един отбор, който все пак ще присъства на грида. Става дума за Алпин. О, да. Може би не е толкова интересна темата, но все пак, ако може да кажете нещо и за неговото развитие. И трябва да спомена, че Хаас се очертава да е в опашката, но някак си Алпин, може би той ще се борят за последното место. Да. Аз също съм фен на Алпин. Не, може би точно поради тази причина. Показвам се с лоши чувства. Просто може да споделите нещо и за развитието. Да, много, много извинения. Просто може би точно с това, защото те са в една много странна ситуация. Алпин не може да бъде оценен. Искаш ли да ги вкараш при Макларен и Астън Мартин, обаче то не става и ти ги забравяш. Значи, така, за тях, в крайна сметка, отзивите са крайно негативни. Аз, честно казано, не мисля, че те са чак в толкова лошо състояние, защото, примерно, Гари Андерсън ги беше сложил след Хас в подлежането по представяне. Колата изглежда с наднормено тегло, което нали, е сериозен проблем. Няма скорост на правите, което засичат като максимална скорост. Не е добре балансирана, но според мен малко не бива и чак толкова крайно да се отива, така че за тях затова прогнозите не са свързани с това дори да влезат в групата, примерно Заубер, RB. Нали, там някъде, вероятно, за сега. Но все пак пред Хаас. Аз не мисля, че Алпин ще бъдат толкова в неизгодна позиция, но... Разочароващо обаче какво се случва при тях чисто организационно? Предвид
къде бяха и за как се говори за тях в момента. Така е. И не може отбор, нали, с такава история и с в крайна сметка добри ресурси, защото каквото и да си говорим, те дори самата продажба миналата година една 25% там колко продадоха, им даде и допълнителни средства. Ако приемем, че Лука Ди Мело и голямата корпоративна структура не са били склонни да инвестират, те имаха просто готови пари, нали, с които нещо да започнат да правят. Но махнаха Шафнауер в хода на сезона, нещо, което почти никога не се е случило. Не само сложиха Бруно Фамен, който пък няма опит въобще на тази не роля. Не само, значи, ако има някой, как да кажа, човек, разглеждайки всяка една фигура, Бруно Фамен не беше инженера, който беше постигнал най-добър резултат. Те имат най-слабия двигател от всички, а отговарящ за него беше Бруно Фамен, когато те направиха шеф на отбора. Дали, това е само по себе си нонсенс. Да, може би организационните му качества са по-големи, но честно казано не се развива добре нещата. Ален Прост, както директно обикновено се изказа по темата, е, че твърде корпоративно се управлява отбора. Когато един отбор се управлява твърде корпоративно, нещата не се получават, така както стана с Тойота. В случая с Мерцедес не е такъв, защото Мерцедес не се намесва. Те в момента са и с една трета само собственост в отбора. Нали? В крайна сметка Тото е този, който управлява. Радклиф сега вероятно се занимава с Манчестър Юнайтед повече. И той няма да се бърка в организацията. При Алпин всичко се контролира пряко от Бянкур, Париж, от Лука Ди Мело, от най-високо ниво. И за мен е странно сега това разпиляване, което също наблюдаваме. Защото, окей, в Люман те могат да спечелят, което би било прекрасно, но дали това е правилната политика, трудно ми е да кажа. Или, защото искаш да вдигнеш Алпин като бранд и те го правят. Значи за миналата година Алпин има някакви колосални увеличения на продажбите. В смисъл името Алпин почват да работи така както искат. Но ако те са последни във Формула 1, по-добре да не участват във Формула 1. Нали? По-добре да отидат. Да. А в контраста между корпоративното и спортното, между другото, последният шеф на екипа, който даваше тласък към спортната част, бе Битбул. А Битбул загуби позицията си поради същите причини и години по-късно всъщност се стига до положението с Бруно Фамен, което е противно на духа и на традициите на отбора. Да, да видим. Много интересно, защото според мен и двамата им пилоти са талантливи и бързи. Просто все си мисля, че няма да е това състоянието. Миналата година те направиха също много промени. Някои от идеите им бяха много добри. Значи Red Bull следва така една от идеите, ма той Нюи винаги, нали, ходи с тетрадката и като види нещо, просто си го проверява как ще проработи по-добре. И така, че си мисля, че не бива да са там. Вероятно, постепенно ще се подобрят. Да видим. Мерси. Да. Здравейте от мен, аз казвам Димитър Димитров. Да. Въпросът ми беше свързан с предната тема. Дали има някаква индикация кой ще вземе мястото на Льюис Хамилтън в отбора на Мерседес, от една страна, да. От друга страна, коя е според вас най-балансираната двойка пилоти във Формула 1? Въобще в момента. В момента си мисля, че най-балансираната двойка пилоти е Ферари. Защото Сайнц е доста подценяван пилот. Сайнц е добър пилот, да, окей, няма природната скорост на Люклер, но е стабилен пилот, добър пилот. Може да вземе доста голяма част от всеки един автомобил, с който разполага. Ръсъл и Хамилтън също са много силна двойка пилоти. Ръсъл е безкрайно талантлив, окей, млад, прави грешки, но е много силен. Гасли и Окон са като братя, те са близнаци просто. Те са с много близки качества също. Може би Гасли е една идея по-балансиран, Окон е по-емоционален, малко по-остър като характер, но са много близко. Трудно е. Като балансирани, може би балансирани в това и двамата да са еднакво полезни за екипа,
си мисля, че може би при Макларан, Ландо Норис и Оскар Пиастри, защото при Сайнц и Люклер не са малко уикендите, в които трябва по-скоро да се взима решение на кого да се даде примат, примерно в стратегията, в моменти, в които да се влезне в бокса, докато при Макларан някакси, и то ще е временно, между другото, и най-вероятно ще приключи с края на миналия сезон, така че по-скоро Макларан. Да. Не, моето мнение е, че Пиастри ще вземе превес. Mm-hmm. Аз мисля, че постепенно, макар че Норис е толкова години, вече колко 5-6 години в отбора, изключителен пилот е, но Пиастри е явление. И според мен той ще бъде, не знам. Що се отнася от това, кой ще замени Хамилтън, нали, това е също голяма тема. Сега, най-голяма е вероятността, много зависи от първата половина на сезона в Формула 2. Сега, всички очакват, че Кими Антонели, един млад италиански супер талант, който се развива от 3-4 годишен, изключително активно. Баща му инвестирал, и не само баща му, Мерцедес от 3 години инвестират в него. Смята се, че той е новия Макс. Или супер пилот, който стъпва в една категория, прави всичко, което е необходимо в нея, печели. И е в орбитата на Мерцедес. И е в орбитата на Мерцедес, и Тото Волф един вид няма да изпусне за втори път, както се случи с Макс. Но аз честно казвам, не мисля, че Кими Антонели след половин година във Формула 2 ще бъде готов. И тук идва вече големия въпрос, кого, нали, ще бъде следващия. Сега да видим, ако Кими Антонели ги смачка във Формула 2, което честно казано не ми се вижда възможно, макар че и подобни неща сме виждали, нали, и в миналото. Пиастри го направи. Да, и то в модерния свят на тези дисциплини, защото едно е Мика Хакинен, друго е сегашното поколение. Нали? Един Фернандо Алонсо дори не спечели Формула 3000, нали, на времето. Съвсем различно е. И всички тези момчета, които стигат до Формула 3, Формула 2, те са невероятно подготвени. Няма случайен състезател. И нали, голямото очакване, евентуално Кими Антонели направи някакво чудо, със сигурност го слагаме до Ръсъл. Но ако това не се случи, сега какви други опции имат? Макларан не случайно Зак Браун толкова бързо удължи от договорите и на двамата. Ама просто беше... Това се случи, между другото, преди обявяването на договора на Хамилтън. Което значи, че който знае, той знае от месеци какво ще се случи. Нали? И много бързо реагира. Така че то от Макларан не може да измъкне. Голяма вероятност има за Албън, който е вариант. Той винаги, в крайна сметка, Тото би могъл да се разбере с Уилямс, да го изтеглят. Много зависи от това как Албън ще направи първата половина на сезона. Също толкова голяма е вероятността евентуално за Окон, който е техен човек. И той е лично на Тото Волф едно от откритията. И честно казано, аз не мисля, че примерно опции като Фетъл или Алонсо са добри за тях. Значи всички смятат, че това е възможно, според мен е абсолютно невъзможно. Значи отношенията на борда на Мерцедес към и Алонсо са изключително лоши от 2007 година. Там няма как те да позволят Алонсо да влезе в Мерцедес, дори Тото Волф да иска, дори и Радклиф да иска. Просто, вероятно, Каленюс ще наложи вето. И нещата няма да се случат. Така че това е, което си мисля. Ралф Шумахер ходатайства за миг. Ралф Шумахер също е съвършено невъзможна опция. По-скоро ако те действително изпаднат в такава една невъзможност, нали, ако да речем Алпин поиска твърде много пари, за да откупи договора на Окон или някаква подобна ситуация, те си вземат Ботас, който си работи чудесно, той е по-млад и ще си свърши една прекрасна работа до... Абсолютно, той просто ще си свърши чудесно работата. Като едно време. В Алфа Ромео. Не, то даже не е нужно като едно време, нали? Просто той ще си бъде един много стабилен
част от отбора, без никакви конфликти. И ако се погледна от гледната точка на тим шефа, това би било прекрасно. Той има опит, има прекрасна комуникация. Защо не? Нали, в крайна сметка, ако не можеш да направиш нищо друго и заложиш на Ръсел. Също естествено всичко адски много зависи от това какво ще направи Ръсел, защото ако те видят, че Ръсел продължава да е лабилен, т.е. той не може да бъде водещата фигура, евентуално в битката за шампионата 26-та година, няма смисъл да го държат. Нали? Неговия договор също е за 2 години, реално. И ще бъде много интересно. Така че, то тази година 12 пилоти им свършват договорите и сигурно половината от времето, особено ако, не дай Боже, не е особено интересно на пистата, ще се говори за другите неща. Ами те питаха Сайнс, крайна сметка, с вас се спекулира с много отбори и той каза, спекулира се, защото говорим с всички. Не, това е точно така. Значи не случайно, примерно, бяха снимали Тото Волф и Бриаторе на кафе. Бриаторе проучва какво може да стане за Алонсо, но Бриаторе му е най-ясно, че няма как да стане. Така че това са нещата. Да видим, много е интересно. То вече води това, цялата тая тема до страхотно напрежение и натоварване обаче върху това момче Кими Антонели. Защото никой не знае в крайна сметка чак толкова ли е добър, дали тия всичките резултати се дължат на невероятната му подготовка. Или всичко, когато си говорим за пилот и за развитие на кариерата, трябва да се свързва с това кой колко е подготвен. Хамилтън на времето беше най-подготвеният дебютант в историята на Формула 1. С огромно количество тестове, с симулации, с познаване на техниката, с присъствие на какво ли не. Нали, сега всички си говорим за Цолов. Никола се състезава срещу момчета, които карат буквално всеки уикенд. Било частни тестове, било нелегални тестове, било нещо друго. Нали, той кара в тренировките 3-5 обиколки и как да стане? Суперталанта му позволява да бъде, но не може. Сега, това момче Кими Антонели, в него се инвестират някакви колосални пари. Предполагам, че се казва Кими на един друг Кими, нали? Защото баща му на времето е бил, но не знам, нали? Не съм говорил с него. Така че това са... Да, те са три имената. Но... Да видим. Това са... Така че ще има много интересни неща, нали? Извън пистата. Но това са най-вероятните опции, според мен, са Окон и Албан. Здравейте! Едно предложение, вместо да го наричаме Visa Cash App Red Bull, да го наречем Торо Росо, както си беше. Така, и по темата да попитам, първо, аз стоя на празни надежди, може би, тази година радикалната промяна на концепцията на Red Bull да не сработи, и те да имат огромни проблеми с аеродинамиката. Нали, това според вас възможно ли е? И ако не, какъв друг спорт бихте ни препоръчали да гледаме? Благодаря. Много як въпрос. Сега дали е възможно, от видяното в тестовете не изглежда да е така. Смисъл такъв, Red Bull имаха комфорта, както Луис каза още края на миналия сезон, да почнат да работят по тази кола много преди останалите. Те имаха по-ограничено време за изследване миналата година, но от видяното до момента те не се сблъскват с тези проблеми, които съсипаха Мерцедес. Смисъл такъв, заобикалят ги с начина, по който е подредено всичко в колата и изглежда, че работят. Но няма гаранция, че това от друга страна може да се развие. Големият въпрос е, наистина тази концепция може ли да им даде 2 секунди до края на сезона или не? Защото може да се окаже, че тя работи сега добре, но ако останалите се развият с 2 секунди, а те се развият с 1 секунда, от спа нататък може да загубят шампионата. Ако, разбира се, останалите са близо. Това е, но пак казвам, това е чиста теория.
Концепцията, която е с тези изключително изрязани кутии за радиаторите, е много специфична от гледна точка, нали, на поведението на въздушните потоци, на това как се контролират те. Много е трудно в тунела, в компютрите е ясно, но в тунела при 60% модел да постигнеш абсолютно точните резултати. Затова стават много пъти грешки, защото, примерно, усилието, което... Лентата се движи с много по-ниска скорост от реалната. Мисля, че беше 180 км в час максимално. А на пистата са 360. Значи въздушният поток и при 60% модел има едно поведение. При 360 км в час всичко това е на втора степен и поведението може да се промени. Тоест, има вероятност да не се случат нещата, но много малка. Сега, още по време на, дето се казва, на представянето на колата, имаше така анализи, свързани с това, че и при Ньюи не всички коли са се получавали. Дава се за пример великия McLaren MP4-18 Делфина, който беше някаква супер кола, уникална. Но не можеше да мине. Не, тя просто това, което получиха на пистата, не стана. И те се върнаха към стария автомобил, загубиха два шампионата. Така че има и подобна хипотеза, но трудно е да се повярва, че с средствата, които Red Bull има и с времето, което имаше, те ще направят подобна грешка. По-скоро, ако, нали, има някакво очакване за това да бъдат настигнати, това е, че другите стартират от много по-добра позиция. Значи и Ferrari, и Mercedes миналата година тръгваха от бокса. Или смисъл такъв, те бяха с автомобили, които бяха с концепция, която при Ферари категорично блокира. В един момент те трябваше да я променят. При Мерцедес беше, от теста беше ясно, че нещата не се случват. Сега и при единия, и при другия топ отбор извън Red Bull, позицията е много по-добра. Дори да са на половин секунда. И половин секунда е преодолима дистанция в хода на шампионата. Секунда и половина някак. Нали, или 70, или колкото и да е. До половин секунда по лека-лека, плюс това писта за писта е различно. Очаква се Мерцедес с тази новата концепция, или говорихме малко по-късо между ос и преместване на кокпита, да са много бързи в градските трасета. Да речем, това се види още в Австралия, до някъде. Така че... Да видим. Няма гаранция. Аз не мисля, че за Red Bull при всички случаи ще бъде толкова комфортно тази година, колкото миналата година. Точно поради тези причини. Значи и Ferrari, и Mercedes са много силни, McLaren са много силни, имат потенциал. Aston Martin може би не със същото темпо, но ще бъдат пък в една. За тях е важно да се развие отбора добре, т.е. кривата на подобрение да бъде положителна. И това да им даде някаква база вече на изграждане на отбора, защото тяхната голяма цел е 26-та година, когато ще са с Хонда. И тогава всичко ще работи. Тази година трябва да им тръгне новия аеротунел. Цялата структура, всички звена, всички хора да работят помежду си по един добър начин. И 25-та година или преходна вече, вероятно Алонсо още този сезон може да си тръгне. И вече те започнат да гласат един нов футбол. Това е много интересно също, какво ще стане с тях, защото те, взимайки Honda като партньор от Red Bull, могат да се окажат много по-изгодна позиция, отколкото са в момента и с всички тия съоръжения, в които толкова много се инвестира в момента. Така че това също е интересно. Нали, големия проблем, примерно, за Хас е, че там, нали, конфликта с Штайнер е, че те не инвестират нищо и то няма как да стане. И да видим. Много, много любопитни неща може да се случат. Не съм сигурен обаче, че Red Bull може да се спъне така. Защото те вече първо стъпват на една страхотна база, развиха модела си от предходните две години. И така че това е напълно възможен вариант. И че кой каквото си иска може да си гледа. Смисъл извън формулата. Или да почине малко. Не знам, да, това е притеснение сега за Liberty, макар че то
цъфти, просто бизнесът е перфектна кондиция. 4 милиарда са спечелили миналата година, пистите са пълни, от сега билетите са разпродадени на половината трасета и то на някакви безумни цени, просто е страшно. А и дори Red Bull да се отпред някакси, става все по-ясно и по-ясно, че битката отзад пък става все по-интересна, което някакси е малкото, на което да... или може би не чак толкова малко, на което да се хване. Да, да. Не, при Red Bull проблема може да дойде отвътре. Или при така една сега едно освобождаване на Хорнер, евентуално, което може и да не се случи, не знам. Везните в един ден буквално ми изглежда, че почти сигурно е вън. В следващия ден някакси информацията е, че може да оцелее. Но отстраняването му, което действително е много, много, много възможно, просто въпрос на часове, нали, всичко това, за което се пише и се говори и се докаже или по някакъв начин той не оцелее, значи без него, без главата на отбора, всичко може да почне много бързо да се разрушава. Един Пьер Ваше директно отива в Ферари още тук след няколко месеца. Той като си тръгне, гениалните идеи на Ньюи трудно ще се развиват в хода на сезона и нещата стават много, много, много интересни. Много, много бързо може да се разпадне къщичката от карти и това, което в момента изглежда неразрушимо. Защото в крайна сметка Хорнер може да е всякакъв, но има огромна заслуга за Red Bull като отбор. Е, много династии изглеждаха неразрушими, и тази на Шумахер, и тази на Фетел със Red Bull първия период, на Мерцедес и Хамилтън. За тях според мен това е по-голямата опасност, дори отколкото техническа грешка да са допуснали. Здравейте, Николай Николов се казвам. Моят въпрос е свързан с именно този период преди промяна на правилата. Да. И напоследък се замислям, промяната на правилата дали наистина се прави, за да се изравнят силите на отборите, или се прави именно за да се даде предимство на отбори, които инвестират повече. Какво е вашето мнение по тази тема? Значи, как да кажа, не, идеята за промяната в правилата специално сега и за въвеждането на бюджетния таван беше точно тази да се намали разликата между отборите. Факт е, че един отбор се справи по-добре от останалите на лице. Но това бе същата картина и при въвеждането на турбодвигателите. Да, при всяка промяна става такова разместване. Така е. Така и в историята на спорта по същия начин нещата са се случвали така. Не мисля, че това се прави умишлено. Значи, по време на тестовете имаше интервю с Пат Саймънс, който е един от хората, които изграждат тия правила. И той обясни, че в ИА са доволни от това, че разликата между първия и последния, даже ние на последните състезания я наблюдавахме, тя беше десети от секундата. Тоест, целият пакет се е събрал. Те са много близо. Всички са много близо. Сега, факт е, че един е пред останалите, е на лице, но той е на лице, защото другите два водещи отбора сбъркаха. Правилата нямат касателство към това нещо. Правилата са такива, каквито са. Те прочетоха правилата по един начин. Нали, Ферари също имаха страхотна концепция. Ако спомнете, 22-та година те реално бяха с по-бързи автомобил в една немалка част от сезона. Миналата година бяха с супер автомобил в една обиколка. Нали, просто имаха проблем с износването. И сега, тази година и следващата, силите тя да са още по-изравнени. Защото след смяната в правилата, окей, един е намерил по-верния път, но другите го настигат. Така беше и с турбомоторите. Окей, 21-та година, нали, Макс печели с изключително драматичен начин, но реално в голяма част от шампионата Red Bull беше по-бързи от Мерцедес. Тоест при едни и същи правила. Нали, Мерцедес започнаха с превъзходство и за 4-5 години ги настигнаха. И затова има много гласове, които казват не пипайте правилата. Оставете ги 15 години без да ги пипате и ще видите как трудно, защото всички ще бъдат съвсем близо. Колите ще си приличат абсолютно.
но ще се изравнат силите. Но сега идеята вече за 26-та година е съвсем различна. Тя е свързана с екология, политика и така нататък. Интересно, аз също разсъждавах между другото по тази тема преди седмица и ми беше припомнен един отказ от едно студио 2020 година след Португалия в Алгарви, тогава си спомням. Хамилтън спечели с около 35-40 секунди пред Ботас и Ботас беше на минута и половина пред третия, четвъртия беше с една обиколка затворен. Тогава беше едно приятно драматично студио, в което трябваше да се овладее емоцията. Но и аз си разсъждавах тогава за това, че предишната ера на спорта, и вероятно и натам е и насочен въпросът, ако се знаеше предварително, че Мерцедес щяха да имат предимство пред всички останали по отношение на задвижването, което видяхме, че беше и самата истина, то при този пакет от правилата в крайна сметка го няма този момент. Тук разликата проистича от това, че човешкият гений и това, което постигнаха като цяло в екипа на Red Bull, е по-добро от това на останалите. И това, което изтъкна Иван, нали, и спорта не е виновен за това, че Ферари и Мерцедес тръгнаха в грешна посока, пък в случая на Мерцедес, че искаше и настояваха две години да опитат с тази концепция, с което загуби времето на всички. И сега любопитното за този сезон е как Red Bull след всичките тези, след цялата тази доминация, която имаше през миналата година, най-много победи от един пилот в един сезон и всичко останало, пак намериха начин, по който да направят едни доста радикални промени. Нищо, че говориха, че колата ще да бъде консервативна. То нищо консервативно нямаше в подхода им при изграждането на колата. Така че по-скоро, ако има решение, то е действително в тази посока. Затова тези правила по-скоро да останат за още по-дълго време, докато другите в крайна сметка намерят начина, по който да наваксат. Само, че това едва ли ще стане. Да, и сега голямата опасност е, ако до някъде тази година всички са по-близо, Red Bull загуби с чиста скорост от някои от съперниците си. Било в началото, било поради каквото и да е, нали, ако започне по-интересно с разменени позиции. Какво ще стане 26-та година? Защото, нали, това, за което си говорихме и с Хамилтън, ако, примерно, Ферари и Шел са отишли пред останалите, окей, доминация отново или вътрешен конфликт, което би било супер интересно, но Шарл Луис, или ако Мерцедес отново са предостаналите, или тогава би могло да се случи, защото никой не знае. Дали сега Залди постоянно има слухове, че едва ли не са много далече, но Ауди е си Ауди, нали, стъпва в Люман, печели Люман, стъпва в Дакар, печели Дакар. Нали, въпросът е, че може би това няма стане веднага. Или просто там никой не знае какво правят. Даже ние бяхме в Хамбург, в Шел, и аз си спомням, че попитах там едно от момичетата, които работят по програмата за горивата с Ферари във Формула 1, дали работят и с Ауди, защото победите на Ауди в Люман бяха също с Шел. И тя каза не, ние не работим с Ауди. Никой не знае Ауди с кого работи като гориво, защото тази връзка може да се окаже ключова. Или синтетично гориво, окей, това е половината от задвижващата система. 500 конски сили, другата половина са електрическата част. 500 конски сили от нея. В момента групата Volkswagen е в супер кондиция в това отношение. Или Ford, които трябва да работят с Red Bull от 26-та година, чисто технологично може никой да не ги брои в голямата битка при твърдотелните батерии, изобщо цялата тази технология. Ама Форд е гигант. Форд разполага с огромни ресурси. Форд в момента на американския пазар е втория производител на електроавтомобили след Тесла. Пред всички останали, пред Тойота, пред всичко останало. Те просто бълват. Или, тоест, ако там се разруши връзката заради Хорне, защото от Форд заплашват, че ако нещата не се изчистят както трябва, те ще се откажат. И тогава какво Red Bull може да отиде в абсолютно в някаква неясна перспектива и те ще трябва да търсят евентуално връзка с Алпин, с Рено, което за тях ще бъде много, много трудно. И нека да видим. Така че тази година със сигурност си мисля, че превъзходството на Red Bull, ако изобщо съществува, вероятно ще започнат с него, но в хода на сезона няма да е такова, каквото беше миналата година. Просто другите са много по-силни. Благодаря. Здравейте, аз искам да засегна една тема, която
може би остава на заден план. Това е за, може би, че Андрети не беше пуснат в Формула 1, а в същото време General Motors са пуснати като производител на двигатели. Каква е главната причина, защото една от главните една от главните цели на Liberty Media беше да увеличат отборите. Те затова направиха и всъщност тези правила 26-та година по-ефтини за движещи системи и така нататък. Ми, много е интересна и тази тема. Тя действително потъна, нали? Защото дойде Хамилтън и Ферари два дни след това и край. Те просто Андрети изчезна. Наистина е много спорна темата и конфликта, между другото, който възникна между BSOEM и Liberty, включвам и това, което стана с Тото Волф и Сузи Волф в началото, имат много пряка връзка с Андрети. И недопускането на Андрети е свързано с интереса на всички настоящи участници в, в спорта, което ми се струва малко странно гледна точка на Liberty, защото те се съгласиха да не вкарат още един отбор. Защото, окей, ясно е, че участниците в спорта ще предпочитат баницата да се дели на 10 вместо на 11. Ясно е, че техните аргументи за това, че Андрети с настоящия формат е супер печелив проект, защото правилата изискват 200 милиона, за да станеш 12-ти участник, които ти даваш, те ги разпределят между 10-те отбора. Смята се, че с още 300 милиона ти ще направиш автомобил, който със сигурност ще е, може би, по-добър от Хас. Нали? И ти вече имаш отбор, който си построил срещу 500 милиона, който утре може да продаде за 1 милиард. Защото Рено миналата година продаде 25% от Алпин спрямо стойността на отбора, която се изчислява на над 1 милиард. Астън Мартин е над 1 милиард. Не говорим за големите отбори, чиято стойност може да е много по-голяма. Тоест, те смятат, че проекта на Андрети от чисто финансова гледна точка е нечестен спрямо тях. И може би имат, нали, някакви основания до тогава да дигнат мизата. И да кажат не 200 милиона, 500 милиона да даде. Но идеята е, че Андрети, влизайки в, в спорта, той няма да бъде достатъчно конкурентно способен. Нали? Това беше и обосновката, заради която Liberty му отказа, защото FIA му прие кандидатурата, тъй като той отговаря на всички изисквания. И Liberty, реално търговските права, отказаха участието на Андрети, защото те видяха в влизането на Андрети твърде много проблеми. С отборите, с пистите някъде, където, видиш ли, нямало достатъчно боксове. Това, че миналата година снимаха филм на някои от пистите с един допълнителен отбор, не е същото, нали? Друго е. И Андрети темата е много сложна, защото Андрети, от друга страна, ако ти искаш да повисиш интереса в щатите, нали, имаш три състезания, едно е Хас с една кола, която се прави в Италия, отчасти в Англия от други компоненти и в дъното на колоната, друго е Андрети, дори самото име привлича публика. Но според мен точно този тип организация на спорта в момента не можеше да позволи на Liberty да пусне Андрети, а и вече самата борба за власт, това, което аз виждам още от средата на миналата година, е много важно. Защото BSOEM до някъде в ролята на Жан-Мари Балестър от 80-те години искаше да покаже, че FIA е тази, която управлява шампионата. FIA ще пусне нов отбор, защото това, за което си говорим, е, че 12 отбора трябва да участват в Формула 1, е правило на FIA. Никъде в носителя на търговските права няма бройка отбори. Той купува търговските права от CVC Capital Бърни и
Това е пакет. Те казват, ние ще работим с тия 10 отбора. Те са достатъчно добри. Ние сега ги балансирахме финансово. Никой не е заплашен от фалит. Всичките са окей. Ще помогнем, ако трябва малко на ХАС да са по-силни. И на нас, Андрети, да ни трябва. Схемата работи добре. И много е трудно сега за Андрети да пробие. Нали? Той се опита да купи Залвар. Не успя. Опита се след това да влезе в ХАС. Сега, вероятно, според мен, най-компромисният вариант, за който Бърни така най-сериозно настоява и ги съветва, защото той казва, хора, на времето аз не можех без Балестър не можеше без мене. Фия не може без Либърти, Либърти не може без Фия. Макар че имаше зимата заплахи как Либърти ще направи алтернативен шампионат, но това се случва... То не е за първи път такива. Да, това се случва от 81-го година. Непрекъснато. Така че няма как. Аз си мисля, че Андрети по-скоро тя да потърси някакъв вариант да купи ХАС. И тогава нещата ще се подръват. Да бъде централата в Щатите, да си е американски автомобил, всичко да си е както трябва. Защото според мен Джи Ханс с това, което особено изнесе и Гюнтер Штайнер при тяхната красива раздяла през тази зима, също не е склонен да инвестира. Той, неговия бизнес модел вече не работи при бюджетния таван, който има в момента. И според мен това би било най-правилната сделка, защото Андрети и да заведе дело, нищо. Какво ще спечели в съда? В кой съд първо? Нали? В някакъв съд. Нали? Да речем в Швейцария или в Штатите. Нищо. Това няма юрисдикция върху Формула 1. Спечели в Париж. Централата на ФИЕ в Париж. Да, да, ама на Либърти в Штатите. Някакси много, много трудно е. За мен трябва да намерят компромис и компромиса, който би бил най-добър е той да купи ХАС. И да направи ХАС един доста по-добър отбор. Алпин също е опция. Защото ако Рено, респективно ли, концерна не види добри резултати, защото техният 5-годишен план първия се провали, втория се провали. И те насочат примерно съвсем по различен начин целият си маркетинг да, точно към хиперкарс, да речем Люман. Те пак ще имат в спорта достатъчно добро представяне. И биха могли да му продадат Алпин. Още повече, че Алпин си е класически, да, той е френски отбор по име. Ако те работят с General Motors като задвижваща система, идваща от Штатите, Enstone е прекрасно предприятие, те сега пак го обновиха, или Рено, и това би било също възможност. Но дали се случи, трудно е да се каже. Никой не знае в борда на тия големи корпорации какво точно се върти. Алпин може да реши, че твърдо ще се насочи към електрически автомобили, макар че при тях има друг един интересен момент, който е възможно. Те се опитват сега да наложат в правилата, че освен синтетично гориво, може да се използва водород. Защото Алпин като компания, Рено като компания работят много по водородни двигатели, ли, които са пак алтернатива на класическия дизел и бензин, които трябва да бъдат извадени така или иначе. Значи, ако ФИА приеме водорода, те би трябвало да са в прекрасна позиция. И тогава ще стане пък супер интересно. Нали, част от двигателите ще са с синтетично гориво, някой с водород. Разбира се, трябва да има пак разлика, както в самите изисквания. Не знам точно какво ще стане. Така че Алпин може в тая посока да натисне. Защото те правят наистина много сериозни проучвания в тая посока. Не само те, разбира се, BMW също работи в посока на водород, все още. Или, защото, окей, всички сме електрификация, но... Не е ли твърде опасен водородът? За Формула 1 специално. То за всичко, нали? То това е големия проблем, който не... Да, те, знаете, пуснаха и Toyota, и Honda, имаха си водородни автомобили, имаше си колонки. Не знам. Високи скорости, специалните катастрофи. За катастрофите, да. Може би пък точно по този начин ще искат да покажат
какво са направили, нали? Какви са... Не, катастрофата на Дружан ще е красива спрямо това, което се взриви. Ако се взриви водорода. Те само да нямаше да... Съгласен съм, просто казвам какво... Okay. Какво се коментира, нали? Те на самата конференция, която беше на последния съвет, свързан с горивата, Рено искаха да се включи в правилата това нещо. Така че всичко е, нали, всеки си има своята защита. Как те ще се защита тая позиция? Това, че не е прието. Благодаря ви. Моят въпрос е свързан до известна степен като продължение на темата, която започнахте. Свързано е с все по-агресивното налагане на електрическите автомобили и също така агресивно отричане на автомобилите с двигатели с вътрешно горене. В тази връзка какво е бъдещето на Формула 1? Точно това, което говорим. Правилата за Формула 1 от 2026 година са за 50 на 50 разпределение на задвижващата сила, на задвижващата енергия. 50% от задвижващата сила ще идват от двигател с вътрешно горене, но с синтетично гориво, с минимални количества вредни емисии. До 30-та година трябва да е с нулево количество въглероден. Това е, което те искат да покажат като път на развитие на двигателите като цяло. Защото, примерно, транспортната техника, нали, тирове, камионите, няма как да минат на батерии преди батериите да се променят. С настоящите батерии не става. Да, с някакви твърдотелни батерии, за които супер активно работят всички компании, с изграждането на някаква колосална инфраструктура за зареждане на цялата тази техника. Това се случи, но в така тези поставени срокове, дали, от Европейския съюз, от тия неща, трудно би могло да стане. И със сигурност ще се запази двигателя с вътрешно горене, дори при различен тип транспорт. Формула 1 пак иска да е абсолютния авангард в това отношение. И другата половина от задвижването е електрическа енергия. Супер сериозни батерии, много силен двигател и страхотна връзка между компонентите. Нали, сега още не ги знаем точно как са правилата, но се говори, че пилотите пак ще имат система от типа на бустване, прехвърляне, кой как ще зарежда. Спомняте си, може би, миналата година, как Хорнер каза, че при това разпределение, което за сега е заложено, може да се случи така, че в някакъв момент колите ще се движат с 50, за да си заредят батериите в хода на състезанието. Нали? Защото един вид това, което ще се получава от едната енергия, няма да може да бъде достатъчно. Дали? Той предупреди, че това съотношение 50 на 50 трябва да се промени. И каза, нашите изследвания показват това, че ако го запазим така, както е, можем да изпаднем в много лоша ситуация. Сега те му казват, не, не е така, нали? Ти не си направил нещата както трябва и нещо, или нещо искаш да измамиш, нали? като сложиш 60% спрямо 40%. Но това е идеята сега. Те виждат развитието на автомобилната индустрия по този начин. И именно с тези правила те привлякоха Ауди. Порше, си спомняте също, че искаха да влезат. Нали? Порше също потенциално. Те бяха партньора на Red Bull, готов да купи 50%. Но това не се случи, защото пък Хорнер и Марко казаха, да бе, 50% ще вземат и какво ще дадат тук и ще ни казват кой да кара. Няма как да стане. И така, просто това е визията на Формула 1 и това ще бъде поне за едно 10 години. Тоест да има двигател с вътрешно горене, в нея ще се запази. Формула Е си остава напълно електрически шампионат. Американците си остават напълно с гориво. Или там няма да има промяна. Аз имам малко по-тясно специализиран въпрос с инженерната част на Ферари.
като гледаме задната ос на, на болида, забелязваме, че те отказват да преминат към push rod конфигурация на, на окачването. Смятате ли, че това ще им забие нож в гърба или смятате, че наистина са намерили начин, по който да митигират негативните ефекти от драга? Значи почти убеден съм, че те са проучили много внимателно дали да не преминат към push rod, както е молата следване на Red Bull. И при тях, от това, което видяхме в тестовете, изглежда, че това работи така, както трябва. Значи те, предимствата и недостатъците на двете системи са, нали, малки и биха могли да бъдат компенсирани по един или по друг начин. Ако те са оформили така въздушния поток, че тяхната система работи по-добре с него, окей. Смисъл, нали, ако са разменили рамената така, че да не потъва това, за което непрекъснато се говори, ако познавайки тази кинематика, това също е много важно. Ферари много често запазва кинематична схема, която познава по-добре, защото всичко друго е променено. И ако ти промениш изведнъж и структурата на окачването, ти не знаеш колата защо реагира така, докато те сега знаят. Най-позитивният елемент от представянето на Ферари беше този, че те знаят, както и Мерцедес между другото, те знаят при каква промяна, какво да очакват и то се получава. Защото миналата година беше тотален дизастър. Ти променяш нещо и колата изведнъж реагира по начин, който ти не очакваш. И тогава ти си объркан. И той разказа Шарл, че реално миналата година в Зандворд чак, те са изхвърлили цялата програма за уикенда и са работили в дните на тренировките само по настройка и проучване на колата. Правиме това, получаваме това. Така. Събираме всички данни, анализираме ги и те не случайно ли тия приказки трябва да разберем колата как работи по-добре. И то звучи много странно и хората се чуят, бе, какво значи, как не разбират тази кола, как работи, нали? А то е всъщност точно това. Как точно колата реагира на промените? И според мен те са решили, че това за тях е по-добрия вариант и са го запазили. Както и предното окачване. Те също не отиват на поворот предно окачване. Мерцедес също запазва си структурата. Окей, предното рамо на горния носач е точно пред штангата, която пренася усилието. Задното видяхте в хода на тестовете. Единия ден беше малко по-ниско, последния ден беше много ниско. Защото тази кинематика не позволява на носа, като натисне спирачката, много да потъне. Като не потъва носа, въздуха остава с постоянен поток и притискането е точно това, което те искат. Въпросът е, кое от двете ще изберат. Или една писта ще едно, на другата писта ще друго. За да получиш това обаче, трябва да си направил кокпита с възможности в различна височина да поставиш окачването. Но това е супер удобно да го имаш. И според мен Ферари не са направили грешка в тази посока. Но да видим, нали? Тъй като до сега дългите им обиколки бяха много добри. Нали? Смисъл няма изобщо това колебание и износване, което имаше миналата година. Хубав ритъм, Сайнц особено. Да, и от механична гледна точка те искаха да накарат колата да бъде по-предвидима за Карлос и за Шарл. То това беше и големия проблем миналата година като цяло, защото някакси като че ли не се разбра и какъв е пълния потенциал на автомобила, защото трябваше да бъдат много агресивни пилотите, за да може да извадат скоростта от него. Тогава обаче пък допускаха грешки. И тогава абсолютно неправдиво, според мен, от критика отнасяха пилотите за това, че те допускат грешки, защото искат да прескочат лимита на колата. Само че колата изискваше този тип накаране. И сега някакси с запазването на това решение, което е противно на модата, посланията са много ясни, че се отива в посока на това да се съобразят с пилотите си. И някакси в хода на трите дни, не знам дали ви направи впечатление, в първия ден, като че ли чисто като поведение на писата, като че ли имаше отново тези проблеми с тресенето на автомобила в зоните за спиране. С напредването на тестовете обаче в последния ден, примерно, такова нещо нямаше.
и когато изглеждаше много по-стабилна на писта. Дори от слуховете, между другото, се говори, че Ферари по-скоро са карали с 100 кг гориво на борда, докато при Red Bull са били с 75, което ако се окаже истина, тогава Ферари са в още една по-добра позиция. И въобще, от гледна точка на начина, по който самите пилоти да настройват автомобила, ако Ферари са направили крачка дори само в тази посока, действително колата да бъде по-лесна за тях, скока ще бъде още по-голям, отколкото и се очаква. А това би било добре дошло за спорта като цяло. Да, така е. Всичко това е свързано и с промяната в пода. Значи, примерно, въздушните потоци, които те постигнаха в Япония на Сузука, стабилизираха много задната част. Просто оформлението на въздуха и преместването на аеродинамичния център на тежеста малко по-назад стабилизира задницата и веднага Люклер стана по-бърз. Защото той нямаше нали, този проблем, който в първата половина на сезона го мъчеше. Стана по-бърз от Сайнц. Нали. Сайнц беше в определени моменти по-бърз. Така че мисля си, че те не са го направили. Сега, другото предимство на пушрод, задното окачване, е, че по-лесно можеш да го настройваш. Което за тях е много важно при техните проблеми. Или, веднага, тъй като самите елементи са върху скоростната кутия, част от тях са и вътре в скоростната кутия. Но това, което ти можеш много бързо да смениш, е буквално в рамките на минути да смениш компонент. Ако е отдолу, е много по-трудно. Разгубяването е по-различно, това отнема повече време. Ако те са се стремяли към това да направят колата по-лека за каране, по-удобно от една страна, и от друга страна по-бързо да пипат. Сега при другите пък обратното, нали, предното качване, задното. Много е трики е цялата работа. Много е хубаво, като не ни притиска английски футбол, примерно с да. Програмата. Аз имам така, по-скоро куриозен въпрос, свързан, заговорихме за политиката. Така във Формула 1 има и така не много радостна статистика, че най-известните пилоти са доста по-възрастни, а някои от тях и не се състезават като Райконен и Фетел. Но социалните мрежи Холивуд и платформите създадоха друг тип, търсенето на друг тип публика. Имате ли ваши наблюдения и смятате ли, че спорта и Либерти ще тръгнат да създават звезди, а не дай Боже шампиони, които, да кажем, нямат качества, каквито имат Шумахер, Сена, Прост или Хамилтън и Фетел, но спорта решава, че тези хора са по-известни, като Пиастри сега, който нали, изведнъж влезе с много така силна известност, или по-скоро това са такива шумове от новите социални медии, защото преди десетилетия имаше такива еднократни шампиони много пъти, а през последните 20 години всъщност имаме само 3 еднократни шампиони. Ами аз мисля, че е по-скоро шум между другото, защото ако имаше резон в него, не трябваше да бъде въвеждано Хейлото. Не знам дали си спомняте, но когато бе тръгнато да се въвежда като решение, слушахме как това вече не е Формула 1, колата не изглежда естетически добре издържана, само за рамките на няколко години колко живота спаси. В момента такъв дебат няма, само че ако се бяхме слушали, нали, историята можеше да е различна. За Грожан, за Алонсо, например, в Белгия също и още 2-3 ситуации, които сега, например, вие не се сещам. Иначе като изграждане на звезди, това е част от големия подход, който има Liberty за това какъв контраст е спрямо Бърни. Защото малко е контрастно, нали? Някакси Бърни смяташе, че то YouTube, Facebook, Instagram и така нататък, то това е временно. То няма как да се отиде в тази посока. При Liberty пък се залага безкрайно много върху това присъствие. При тях обаче голямото предизвикателство е какво ще се направи със все пак един спад на интереса през миналата година. Защото резултатите от миналата година в сравнение с по-миналата и още по-назад е на минус. А в тези корпорации това има огромно значение при изграждането на баланса между едното и другото. Така че от тази гледна точка по-скоро не мисля, че следва да има някакво притеснение. Даже напротив, от много време насам, като че ли не бяхме в ситуация, в която да има много явно
това, че и да кажем по-възрастните, по-опитните фенове на спорта има кого да подкрепят в лицето, разбира се, на Алонсо, на Хамилтън, преди това на Кими и на Фетел, както вие изтъкнахте, но има и едно съвсем друго поколение, което е до голяма степен в едно цяло, защото при Ръсъл, Ландо Норис, Албан, Люклер в това число, всичките те са от едно поколение. След това, нали, говорим и за Кими Антонели и за тези, които идват в последствие, но някакси вече се установи едно ядро, на което мисля, че се насладим още доста дълги години. Преди време, като че ли имаше по един, който да влиза във всяка следваща година, докато във формулата имаше преди 3-4 години един период, в който нахлу изключително страхотна така вълна от пилоти, на които ще останем така още едно известно време. Аз не знам дали имат необходимост изобщо да създават звезди. Те имат достатъчно звезди. Значи социалните мрежи по един и по друг начин те превърнаха, примерно, един Ландо в звезда, още преди той да бъде толкова добър пилот, колкото е в момента. И мисля си, че при едно евентуално изравняване на силите, ли, което очакваме да се случи, ако те успеят да почнат да печелят състезания, нали, говорим за Шарл, за Ръсел, за Ландо, те ще си бъдат такива звезди, че няма необходимост да бъдат по друг начин промотирани. Още повече, че публиката на Формула 1 стана по-млада в сравнение с това, което бе само преди 10-ти години. И цялата младежка аудитория, тя се асоциира с Макс, тя се асоциира с Люклер, тя се асоциира с Ландо. Тя не се асоциира с Алонсо и с Хамилтън. Нито с Кими Райконен. Те просто виждат в лицето на тези млади момчета до някъде своето поколение. И го харесват, а комуникацията, която пък тези пилоти имат, е супер добра. Значи те, според мен, си създават изключителна фенска маса и страхотна популярност и Liberty дори няма нужда да се намесва, нали? Дори да не спечелят титулата, те са звезди, те са супер, супер готини момчета, на които всички искат да подлежават. А и титулата дълго време няма да остане в старите. Значи, каквото и да си говориме, окей, дори Макс да речем да доминира още една година, при следващата така голяма интересна борба ще бъде, според мен, наистина между него и Шарл. Защото той е супер пилот. Не се знае наистина какво ще е позицията на Мерцедес, какво ще стане с Сайнц, защото Сайнц също е пилот с добър потенциал. Нали? Ние винаги така някакси остава в страни. И те си имат звездите. Просто тя да се изравни спорта, тя да се изравнят силите, да няма един доминиращ отбор. Аз си мисля, че американците са царе в това отношение. Нали? Дори да те се възползват в някаква степен, създават някакъв супер легендарен отбор, непобедим, и в следващия момент някой го побеждава и става още по-велик. Нали? Защото ако Макс печели още една титула, но 25-та и 26-та година го победят, вече той ще изглежда по друг начин. Нали? И това си... Наистина смятам, че те ще направят всичко възможно. Проблема им е, че за разлика от епохата на Бърни, те не могат да пипат правилата така, както Бърни го правеше с Чарли Уайтинг. Или неговия бивш главен механик. Нали? Там можеше много бързо да се разбере, като промениме гумите, как това се отрази на Ферари, как се отрази на Макларен. И на Уилямс. И като промениме гумите, и Ферари спира да печели. И като забраниме бензина, Мерцедес спира да печели. Това е защото той имаше прекия контрол. Сега контрола го няма. Аз затова казвам, това е изключително голяма тема. И проблема с Андрети възникна, проблема с Волф, семейство Волф, възникна в някаква степен и от това, че те трябваше да бъдат на коя страна в голямата битка. Много интересно, наистина не мисля, че те се нуждаят от звезди. Те ги имат. Те това, което направи Netflix и самия спорт, и по пистите, това са вече едни 20 момчета, които са абсолютни световни звезди. Нали? Сега, не знам, живи, здрави, много съм любопитен да видя как ще бъде посрещнат Джо Гуан Ю в Китай.
човека да е бил в Китай сигурно 20 години реално да живее, обаче той ще бъде първия китаец и как публиката ще го възприеме. Нали, аз имам поглед върху тая публика от първото състезание през всичките години, как имаше празни трибуни и пращаха войници, за да изглежда толкова зле. И така просто сега ми е много любопитно, защото той е звезда. Той е малък Китай, нали, и пилот, и той е просто някакво чудо. И ще ми бъде много интересно. Така че не мисля. Нали, окей, за какво да ги създават? Те си имат. Интересно ми е кога се появи пилот от арабските страни. Защото не може, те дават 460 милиона такси тази година, 4-те състезания. Шефа на ФИА е от Дубай. По повод популярността на Формула 1 и сравнението с MotoGP, какво е вашето мнение за спринтовите състезания и уикенди? Дали ще се повишава евентуално интереса така на Liberty Media към така увеличаване бройката на спринтовите състезания, или пък във всяко състезание да имаме спринтов уикенд, или няма за сега на 6, нали, като бройка ще ги установим? Ами, според мен интереса на Liberty и на самите домакини е към повишаване. Защото това да води до повече зрители. Сега, особено с тази промяна, която направиха тая година, нали, предполагам, че повечето от вас знаят, нали, как ще бъде подреден целият уикенд и няма така да е разделена квалификацията в петък за неделното състезание. Всичко си върви хронологично. В събота има повече хора, което пълни пистата. Респективно, Liberty може да поиска от домакина по-висока такса. Респективно, отборите ще вземат повече пари, защото тези имат 70% от приходите. За миналата година приходите са 4 милиарда. Просто огромни суми, нали? Вече става дума за супер печеливш бизнес. Формула 1 от бизнес, в който ти трябваше да инвестираш и да търси спонсори, готови да похарчат едни пари, срещу които да вземат популярност, реклама, но не нищо обратно. Сега Формула 1, затова и Андрети, затова и целият този спорт. Сега Формула 1 е бизнес, в който ти като имаш отбор, ти печелиш. Защото Red Bull само от Oracle взима 60 милиона. От това, че са шампиони, взимат още 60 милиона, а бюджетният таван е 140. Нали? Окей, те имат да платят на Нюи, на Макс и така нататък, но те вече са на плюс. Плюс това, че няма нужда да взимат нищо от компанията майка, нали? Те взимат обаче, защото за да продължи това, ти трябва да се развиваш. И ето Астън Мартин, 200 милиона в нов завод. Макларън също. Просто иначе не става, иначе губиш. И може би този вариант 50 на 50 мисля, че е успешен за всички. Затова, да, че не трябва да се неглижира изцяло квалификацията в класическия вид, защото огромна част от нас сме почитатели на тази част от традицията и от историята. Така че намирането на този баланс и най-вече за това на кои писти. Това трябва да е ключово за спринтовете, защото първият експеримент, да кажем, първият сезон, в който се проведе, част от надпреварите, всички знаем, че да, бяха по-скоро процеси. Никой не иска това, но пък има определени трасета, на които битката може да се получи. Иначе в сравнението с MotoGP, между другото, закачено с предишния въпрос за звездите. MotoGP, например, до някаква степен, като че ли може би страда от липсата на ето това присъствие, на тези суперзвезди, защото да кажем, ако имаше в предходната ера голямата фигура на Валентино Роси, около която абсолютно всички други блестяха, и с Педросе, и с Лоренсо, Маркес в по-късните години, сега като че ли тя липса. Нали, новото поколение също е страхотно. И там има с Пеко Баная, с Куартараро. Има на кого да стъпят, но някакси нямат цялата тази популярност. Така че, ако има изказвания в посока, че Формула 1 прекалено много залитна в посока към Drive to Survive, числата, както Иван изтъкна, в крайна сметка говорят за тъкмо обратното. Така че, част от фолклора на феновете в големия дебат, свързан с спорта като цяло. Да, така е. Наистина, MotoGP в това отношение е страда. Просто те нямат голямо име в момента, дори едно. А състезанията са много интересни, силите са по-изравнени. Приблизително същата картина и в Формула Е.
в рали шампионата също в някаква степен. Формула 1 е много специфично нещо и спортмен действително те успяват с изключение на доминацията на Red Bull, всичко друго изглежда перфектно. А има нужда от тези неща, защото примерно DTM, да кажем, като се върнем по-назад преди няколко години, когато дори и подиема имаше възможност за това да гледаме състезанията, всичко това тогава, като възможност за излъчване, беше свързано с новината веднага, когато Red Bull и Ferrari казаха, че ще бъдат заедно като един екип в DTM и че Алекс Албан ще кара за тях. Интересът към шампионата на секундата веднага скочи до съвсем други равнища. Тогава и McLaren казаха, че ще се включат като производители и когато те си тръгнаха, вече някакси картината не е по същия начин. Не говорим, че и те минаха и през трансформации там. Така че има нужда и от това безспорно. Да преминем към раздаването на наградите за тази любима и за нас част. Теглим награда, подарък, безплатна за страховка гражданска отговорност при изключване на застраховка КАСКО за едногодишен период с Unicredit за страхователен брокер. Наградата е осигурена от партньорите ни от Unicredit Leasing. Димитър Димитров. Втората награда, оригинална шапка на Ферари и настолен календар на Ферари за 2024. Наградата е предоставена от Shell България. Първи победител. Пен на Мерцедес, сигурно. Лена Димитрова. Заповядайте. Така. Още веднъж теглим за оригинална шапка на Ферари и настолен календар на Ферари за 2024. Отново наградата предоставена от Shell България. Зоя Нешева. Пешева. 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 Отново за оригинална шапка на Ферари. Вижте, че ти. Чакай да видим. Стига. Ирена Томова. Само дами. Ето, заповядайте. Благодаря. Настолен календар на Ферари за 2024-та. Гергана Сиромахова. Стига! Заповядайте. Отново за настолен календар. И всичките. Не, не толкова много. Албена Цонко. Ако някой не вярва истините. Да си повярвайте. Отново за настолен календар. Има разнообразие. Има ли? Добре. Николай Наков. Да си повярвайте. Отново теглим за календар, за още два всъщност. Да. Значи, Даниел Григоров. Данилов. Или Даниил, да, Даниил Григоров и Антон Тонев. Ето, спрятайте. Да, всичко. Е, минаваме към Мерцедес. Шапка на Льюис Хамилтън, осигурена от Силвър Стар, генерален дистрибутор на Мерцедес Бенц за България. Георги Попов. Ето, заповядайте. Сувенир Мерцедес F1W13, осигурен отново от Silverstar.
Йоана Минчева. Ето, заповядайте. Книга Mercedes-Benz в България от Иван Колев. Отново осигурена от Silver Star. Много разкошно издание. Да, много е. Така. Даниил Боянов. Заповядайте. Още две книги. Дайте. Още две. Давай още. Първата отива при Йордан Златков. Ето, заповядайте. Успех. И втората при Иво Степанов Иванов. Автоматична стъргалка за LED в комбинация с автокосметика, осигурени от Керхер България. Теодор Тенев. Пардон. Вярвайте. Книгата Aston Martin с автор Бен Колинс, предоставени от издателство Locus Publishing. Валентин Менков. Заповядайте. И още две от тези книги. Отново Aston Martin, автор Бен Колинс. Никола Челъков. И Емил Токушев. И Емил Токушев. И накрая, три издания, три награди на книгата Ферари от Брок Йейтс, книгата, по която е създаден едноименния филм, който в момента се върти по екраните в кината. Наградата отново предоставена от издателство Locus Publishing. Първата Пламен Момчилов Конакчийски. Да. Благодарите. Така. Слав Танкишев. И последната отива при Андрей Христов. Ами това беше от нас. Много благодаря за вашето присъствие. Бяхте страхотни. Ще се видим отново утре в Формула 1 ток шоу, където ще продължим с още от темите. Мерси много. Thank you.